Здравейте, играчи! Ето ви отново кариерата, да довършиме трансферния прозорец и да видиме, да запълниме състава с някои футболисти точно накрая, да видиме дали можем някой да привлечем. Имаме нужда от дясно крило, приятели. Хайде да пробваме Мохамед Салах. Това ще е трансферен удар, ако успеем да го привлечем. Готов съм да платя много за него. Нека се договорим с Клоп. Дано тази сделка да стане факт. Това ще бъде супер трансфер. Готов съм да дам всичките си пари. Мохамед Салах трябва да бъде закупен от нашия отбор. Това ще дигне значително класата на отбора. Даваме респектиращо 100 милиона евро, при положение, че играта го оценява на 70. Просто искам да започнем респектиращо тези преговори. 113 и 100. Все пак Юрген Клоп иска много пари. Но както ви казах, ще го привлечем. Ще дадем всичко от себе си, за да го привлечем. Плащаме ги, дори ме е страх да се пазаря. Искам на всяка цена Мохамед Салах. Продадох много футболисти в отбора. И сега дано да успея да се договоря и с него за заплата. Бонуси всичко му давам, само и само да дойде. Хайде, идвай, момче. Ела при нас. Ние възвръщаме духът на Манчестър Юнайтед. Абсолютно ти ще бъдеш най-важният играч на отбора. 4 години договор, никакъв проблем. Трябва да се пробваме да му сложиме клауза. Ще ни го вземат. Казвам ви. Мохамед Салах е обект за всички отбори и всички биха го ухажвали за това 200 милиона. Освобождаваща клауза, съгласи се. Време е за заплатата. Ще пробваме с 300 хиляди и 10 милиона бонус. Малко ли е, много ли е, нямам никаква идея. Дайте да видим какво ще каже неговия агент и самият той. Абсолютно щастлив, доволен, идва в нашия отбор. Мохамед Салах е тук! Браво! Ето това е супер трансфер! Ето това е супер трансфер! Браво! Каквото и да стане от тук на там, няма никакъв проблем. Останахме без пари. Но това не е никакъв проблем, защо Мохамед Салах е тук. Приятели, имах много идеи. Кой да купя под ясното крило? Ето, виждате. Но мисля, че направихме най-добрия избор, като взехме Мохамед Салах. Изключително доволен съм. Това е един абсолютен супер трансфер и трябва да гониме титула. Трябва да гониме титула, трябва да гониме Шампионска лига, трябва да гониме всичко. Само и само, за да направим нещо голямо. Мохамед Салах е тук. Ето го. Ето голямата звезда. Да довърши трансферния прозорец. Да видим дали ще получим някоя оферта, дали ще се случи нещо интересно. Аз съм доволен да приключим и така. Защитата е добра. Получаваме оферта за Люк Шоу. Там имаме Александро. Там имаме и Ашли Янг. Но Люк Шоу е по-млад, затова няма да приемем тази оферта. Има перспектива в това момче. И трансферният прозорец затвори. Готов е. Мохамед Салах е тук. Изключителен, изключителен трансфер. Страхотно. Епизодът е това. Ще има... Епизодът е това, приятели. По-късно, днес или утре, ще има матч. Ще изпробваме Мохамед Салах. Не се сърдете, че епизодите са кратки. По-добре да са кратки, да сте информирани, да знаете какво се случва, отколкото да са дълги и да не ги гледате. Това е достатъчно за един епизод. По дяволите, Мохамед Салах е тук. Мохамед Салах е тук. Това е. Друго не искам да говоря. Чао! Абонирайте се, дайте лайк и ударете камбаната. Пръснете я. Айде! No.
Call me pretty lies. Look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Cause I don't fucking care.